Здравейте! Баклава хаус Йылдыз. Днеска искам да ви обясня за баклавите как да се поръчват. Всеки ден получаваме въпроси, не може ли по Еконт ние да заплащаме баклавите. Нашият опсайт в Турция не позволява плащането да е трябва да платите с карта. И като плащате с карта е в евро. Обаче вие като платите в евро, вашата банка автоматично го обръща в лева. Заплащането става сега в момента само така, защото България е в Европейския съюз, а пък ние сме турска фирма. И защото сме турска фирма и това заплащане в опсайта, като го обърнете, викат, заплащането може само с евро да бъде. И като платите с кредитната си карта половин килограм, 1 килограм, 2 килограма баклавите и ние ви ги изпращаме по Еконт. До 2 часа получаваме всичките поръчки по Еконт и отиваме и ги изпращаме баклавите. След 2 часа, като дойде поръчка, това остава за следващия ден. Това исках да ви информирам от Баклава хаус Йылдыз. Приятен ден ви желая, да ви е сладко с близките, с роднините, да ви е сладко да едете баклава и лукуми. Чао!